ден за вас, но още по-специален ден е за вашите родители, които също са чакали този момент с нетърпение. Днес виждате края на едно 6-7 годишно пътуване към себе си, търсене на обосновка за избора, който сте направили. Вижда се краят на безсънните нощи на дебелите учебници, краят на кофеиновата интоксикация и началото на същото на n-та степен. Този выпуск е по-специален за мен. Все пак сред вас се намират хората, които ме въведоха в този коварен свят 2 години преди да пристъпя прага на университета. И то по какъв начин. Замъкнахте ме с бяла престилка в дисекционната по анатомия, където с огромно задоволство изпълнихте дърговете ми с мирис на формалин, след което ме заведохте да обядваме пиле с ориз. Добър апетит! А сега малко носталгия. Върнете се назад към първи курс, когато все още не се познавахте. Точно за това се харесвахте. Помните ли? Помните ли как плашите малките си колеги с изпита по анатомия, патология, вътрешни болести и прочее? Давахте ни мъдри съвети за това при кого да сядаме на изпит? Как да отговаряме с заучени фрази? Как ни наплашвахте със следните сесии на втори и трети курс и с право, но все пак? Как по микробиология... Микробиологията няма да ви помогне. Не съм в позиция, която мога да ви дам каквито и да било съвети, а не и това е целта ми. Мога единствено да ви пожелая да бъдете здрави и да дарявате здраве. Да споделяте натрупаното знание с всеки, който го потърси и да бъдете решителни за пътя, по който ще поемете, за да бъдете безкрайно щастливи. Запазете живота си чист и свещен, както и нашето изкуство, защото Omnium Artium Medicina Nobilissima Est от първи курс. Медицината е най-благородното изкуство. Но, ако искате да бъдете в крак с последните тенденции в медицината, моля ви заделяйте повече време за беге, мама и на кафе. Днес е петък 13, но не се безпокойте. Вие вече прескочихте прага, ние по-малките да мислим. Скъпи колеги, дързайте и прославете нашето изкуство в България и по света. На добър час! Обичаме ви!